Здравейте и добре дошли в Креативен живот, подкастът на хората, които действат. Днешният епизод е спонсориран от MarketStar България. MarketStar са лидер в сферата с продажби за технологични компании и съвсем скоро отвориха нов офис тук в София, който е огромен и прекрасен и търсят нови попълнения за екипа си. Ако ти искаш да влезеш в технологичния свят, но не си технологичен човек, това е страхотна възможност за теб. Имаш възможност да работиш с световно известни компании и да правиш бизнес с тях, като не просто попълваш екселски таблици, а развиваш бизнес взаимоотношения. Това е страхотна възможност за всеки, който иска да развива soft skills, който има опит в продажбите, който няма опит в продажбите, но иска да има такъв, това е страхотна възможност за всеки, който иска да има смислени, качествени работодатели тук в България. Хора, които са основали компания в България, и се е продали после на огромен пазарен лидер от Америка. Това е Market Star България. Те са спонсори на този подкаст и аз им благодаря. Ти можеш да си намериш работа при тях. Кандидатствай, виж свободните позиции в LinkedIn, и линка в описанието на този епизод и кандидатствай и не забравяй да цъкнеш едно тикче, че си научил за тази работа от подкаст Креативен живот. Не казвам, че ще ти даде предимство, но е казвам, че хубаво да го направиш. Така, нека да преминем към госта ми днес, който е много-много-много добре разпознат в технологичния свят. Той се казва Ивай Окенов и е CEO на софтуерната компания Ambition и CTO на SoftUni, както и адвайзър в още една софтуерна компания. Предполагам, че сте чували за SoftUni, но ако не сте, вижте, това е една буквално вече институция, която обучава а, и е обучила над 300 000 студента в сферата на софтуера в сферата на дигиталния маркетинг и в много други креативни сфери вече. Свен скоро имаха и семинар за татуиране на живо. Но, още малко за Ивайло. Той в момента управлява екип от 50 човека в Ambition. Също така е участвал в основаването на общо 13 стартъпа, както разбрахте, 3 от тях успешни. Той доста говори за това и как успехът от страни който изглежда много привидно лесен, всъщност отзад не е точно така и се и зад него стоят много-много провали и години на депресия, както той самия отбеляза. Освен, че в момента CTO е CTO и CEO, Ивайл, разбира се, продължава да води лекции и е обучил хиляди студенти, студенти, студенти в различни софтуерни дисциплини. Неговите ASP.NET библиотеки, каквото и да значи това, всъщност той обясни, може да чуете, са свалени вече над, мисля, че 2 милиона пъти ам, от там, където се свалят тия неща и въобще Ивайло е някакъв рок-стар програмист, честно ви казвам, той и изглежда така и освен това може да прави много яки работи от типа на стойки на ръце и вертикални лицеви опори, така да се каже, handstand push-ups. Също така мисля, че е бил и състезател по битбокс, ако не се лъжа, за това не говорихме, но сега се сещам. А, отделно имал един от най-развитите Instagram профили за мемета за програмисти, за това също сподели в подкаста. Много говорихме в този разговор за употребата на чат GPT за писане на LinkedIn постове и въобще по-добро писане как и дали вайол го ползва, вижте и как го ползват в екипа му за маркетинг цели. Също вижте в една софтуерна компания. Много добър инсайт и много откровено се сподели той процеса. Също говори за това как намират и как развиват клиенти в Ambition и как за 6 месеца са се развили оголемили над 10 пъти и така нататък. И въобще много инсайтс сподели Вайл е от техния бизнес до сега. Отдавна се каня да поканя Ивайло в подкаста и се радвам, че най-накрая го направих. се страхотен разговор и ви оставям да го слушате с наслада. Ивайло, официално. Здравей и добре дошъл в подкаста. Благодаря. А, много се радвам, че прие поканата и ми се иска да поговорим за много неща. Време е сега да те разоблича. Както ти казах. Да почнем от някъде. Да почнем от. А тениската, с която се дошъл. Това е мърч, нали така? Да, точно така. Това е тениска на една от компаниите, с които се занимавам активно в момента. Тя се казва Ambition и правим софтуерна разработка. От колко време я движиш? Тази компания стартира като идея август месец миналата година, обаче то е интересното при нея, че брандът е нов, но историята е почти цяло десетилетие. А, Фактически това, което се случи е, че много отдавна, 2015-2016, аз се включих в една от другите компании, в които се занимавам активно, Софтуни. Да. Би трябвало повечето хора са запознати с тази компания. Сигурност. Даваме сериозно дигитално образование. В момента мисля, че около 300 курса на година правим, което означава, че всеки работен ден тръгва нов курс. Да. Може се си представиш къде стигнахме за Цяло десетилетие. Да. И съответно, аз се включих много рано в тази компания. Бях един от първите десетина човека, които са вътре. Моята задачка беше да подреда а, екипа от програмисти, който се занимаваше с системите на софтуни. Mm -hmm. Софтуни има немалко малко системи, студентска система, автоматизирано изпитване, домашни оценяване, анкети. Много неща има, които трябваше да автоматизираме в процеса, защото. Ние имаме над 300 000 студента, wow. което на изпит примерно се случват около 5-6 хиляди човека на куп. И това няма как да се провери ръчно. Трябва нали, да има автоматизация. И аз тогава започнах да изграждам екип с няколко човека, които вече бяха там, но бяха много начинаещи. Mm -hmm. И нали, а, когато компанията се разрастваше, моята позиция стана технически директор модерното название CTO, Chief Technical Officer. Да. И това нещо го движихме до миналата година, когато вече системите на софтуни започнаха да стават са... зрели, да нямат нужда толкова много разработка, колкото повече някакъв вид поддръжка. И в тази ситуация решихме, че е време да направим следващата стъпка, да вземем този екип, който е опитен. Повечето хора вътре не са начинаещи. Те са с 5, 6, 7. Имаме един човек с 13 години опит. А, технически лица. И да хванем цялата тази експертиза, да я изнесем като подкомпания, партньор на Softunic, където Softunic всъщност е и инвеститор. И да започнем да а, работим и с външни проекти, външни клиенти и да развиваме като самостоятелно дружество. С други думи, брандът Ambition е много новичък. Да, правим го от буквално година и малко, обаче цялата експертиза, екипът и всички замесени вътре имат много сериозна история покрай софту И това много ни помага за самия старт. Имахме много летящ старт в началото на годината, защото ние вече имаме много изградени партньорства, имаме достъп до много талант, който сме обучавали през годините и реално не се получиха нещата, нали, гаражни като стартъп, ами тръгнахме да. както трябва, но трябва да все още много работа да извървим, за да се получи така, както ни се иска. А, а как ви се иска? Ами иска ни се да развием, да, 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 да развием а, компанията до такова ниво, в което да можем да си позволим кадрите от софтуни, които ги обучаваме и са начинаещи. Те съответно имат много нужда от менторство, за да станат пълноправни софтуерни инженери. Да можем да имаме вътрешно а, програма, която тези кадри след това да ги доразвива и да ги прави още по-добри. Тъй като това е едно липсващо звено в софтуерната индустрия. От една страна, софту ни произвежда много кадри, които са начинаещи. Те са всеки, който е обърнал внимание на програмата, е научил нещата, става много добър, обаче, все пак няма опит. Mm. Без практически опит не става. От друга страна, бизнесът иска хора с поне 2-3 години опит и много от бизнесите дават шанс на начинаещите но нещата са много по-тромави. Ние искаме да го създадем това нещо като процес и да има синергия между двете, така че дългосрочно да можем да си позволим да го правим, така че да имаме а, развиване на кадрите и естествено продължение на това, което правихме в софтуни. Но за добро или за лошо, трябва да извърлим не малко път, да развием компанията първо като софтуерна компания, която работи устойчиво, да. работи с до достатъчно добри печалби, да може да си го позволи това нещо. Ние въпреки това пак го правим. От началото на годината сме наели, мисля, че 5-6 начинаещи а, инженера, които ги обучаваме, но не се иска да се случва на малко по-сериозен мащаб това нещо. Уау. Тоест, Малко като магистратура в практиката ще направите. Да, звучи много добре казано а... така. Даже може да го използвам някой път в маркетинг материалите. Ако върши реалната по Еми да. да. Но нещо такова, да, искаме практически след това хората да влязат в добре разработени екипи, които си имат технически лидери, опитни хора, но има програма за менторство, която постъпково ти казва първо, второ, трето. Това е нещо, което а, много от хората, които аз съм обучил през годините, а, тъй като 10 години аз преподавам лекции, не съм спрял. Да. Това са, може би, на всеки 3 дни аз имам лекция. Над хиляда wow. са, да. Сериозно количество софтуерни инженери съм обучил през годините и много от тях ми дават обратна връзка, че не навсякъде компаниите могат да си позволят да ги менторират и някои от тях, за съжаление, изгубят една или две години без да се развият значително. Аз знам, че може да се случи по-добре. Да. Това, разбира се, се получава не само защото, примерно, тези компании нямат желание да го направят, ами защото има и пазарни условия, финансови условия, то не е лесно начинание. Но това ни е визията. Генерално визията ни е да работим с топ-10% от кадрите в софтуерната индустрия и смятам, че ние имаме достъп до този талант, просто трябва да намерим и достатъчно добрите проекти, така че да го привлечем, защото ние ги познаваме, тези хора, ние сме ги обучили голяма част от тях. Това ни е едната цела. другата ни цел е ние да произвеждаме този топ-10% от таланта. Много сериозни предизвикателства са според мен това, но пък и това прави интересно развиването на тази компания, защото иначе бихме били просто поредната компания, която прави IT проекти. Нали, така? Да. да. Без... А, да искаме нали, да е нещо малко повече за това е името на компанията Ambition. Нали? Малко по-амбициозна цел имаме от това просто да развъртим една компания. М -м, звучи супер. А, мисля, че на Запад, особено в някои малко по, може би инженерно, но хардуерно обвързани специалности, поне някакви такива, такава информация от мои познати. Има много честа практика с университети, които имат програми в големи бизнеси, утвърдени огромни корпорации. Буквално студентите им да правят част от докторантура или магистратура или дипломна работа в компанията, докато са на платен, платен стаж и да работят по реален проект. Тук не знам да има подобно нещо в България. Със сигурност Говоряки за държавни университети и проче, 100% няма. Ето обаче за първият път бизнеса се опитва да направи нещо такова, което е... Вау! много се надявам... Аз съм убеден, че ще стане. Но е трудно, защото казваш, че все пак вие всъщност услугите, които предоставяте са разработка на различни видове софтуер. Нали така? За да, различни клиенти. Две, две, в момента с какви клиенти работим? Два, Два типа услуги предоставяме. Еди, едната услуга е... Клиентът си има проект, има си менеджер на проекта, има си пълния процес, има си технически екип, обаче му трябва временен, а, временно увеличаване на ресурса, 6 месеца, една година, за да се изчистят някакви задачи, които са натрупали. Ага. И за него е много голям риск той да не има е вътрешно човек, защото след тази една година трябва да се го освободи. Да. да, малко е, нали, първо кофти морал, второ не, не, не е готино. А съответно такъв вид компании, които имат такава нужда, наемат директно софтуерни инженери от компания като нашата. И доста често това са компании, които са от а, чужбина и ни им предоставяме изграждане на цялостен екип. Тук в България те си спестяват... Занимавката с българското правителство, с да. всичките нали, човешки ресурси, счетоводства и така нататък, директно взимат готов талант и го внедряват при тях. Другото, другата услуга си е проект, който идва разписан на изисквания. По някой път е пет реда, по някой път имат и прототипи, нали, всеки в зависимост на какъв етап на идеята си, е, хващаме го от началото и го развиваме, като тук помагаме и не само в техническата част да го изпълним, помагаме и от бизнес частта. Много от клиентите ни, които идват с идеи за някакви бизнеси, имат финансиране, имат капитал, но искат да направят някакъв софтуерен продукт, който после да продават нали, на клиенти доста често от тях те не са се занимавали с софтуерен продукт, софтуерна разработка и е, чувството е също, както аз примерно никога да не съм се занимавал в строителството, да имам капитал и да реша да строя сграда. Абсолютно. Ще съм много изгубен и много ще ми е трудно. И ние помагаме на такъв вид клиенти да ги развиваме и да им даваме насока. Така че това са ни двете основни а... Модела на работа. Те са стандартни да. за повечето компании. Или даваш кадри директно в готов екип, или изграждаш екип за някого. А, ние в момента имаме няколко клиента от а, UK, от Америка. В момента обсъждаме един клиент от Швейцария и няколко клиента, които са дошли през български партньорства тук в България. Страхотно. Да, като в момента не сме се концентрирали върху някакъв вид конкретна експертиза, защото все още напипваме пазара. Не сме убедени дали искаме да се занимаваме с и e камърс проекти, с финтек, с медикал кер, не да. сме сигурни къде, къде ще бъде най-подходящо да се позиционираме, но имаме пък два проекта, които са, са в медицинската индустрия, така че може и на там да отидем. Hmm. Много зависи какво ще стане следващите години. Компанията все още е на ниво инвестиции и развитие. Да. Софтто ни инвестира в нея ние в момента развиваме като всеки стартъп, защото на практика дори да имаме силната експертиза, то си е стартъп. То си е, да, то е. нова компания, а за щастие имам сериозен опит с стартъпите. Пробвал съм немалко проекти последните 10 години и съответно знам какво да очаквам. Има месеци, в които нещата са много нагоре, има месеци, в които нещата са много надолу. В началото просто няма стабилност. Mm. А, много хубави теми подхвана. Даже ти ми отговори на някои въпроси, които трябва да зачеркна. Искам да отидем към посоката с клиентите малко, да минем пъл, към посоката с служителите и да стигнем до стартъпите. И после ще говорим малко и за други неща извън бизнеса и физико, фитнес и... Супер. Любимите ми. Да, да. Тук за това се говори в този подкаст. И не само, понякога и за зодии. Сега... А, ти каза, че е, имате някои партньорства, сте хванали български, през български партньорства клиенти и някои чужди. Е, цитира, нали, е, американски, шве, швейцарски ли казваш, колко, колко малко yeah. помня. Е, как, как клоузвате клиентите? Имате ли някакъв сел съпроч сега? Това минали партньорства ли са? Какви е подхода за продаване на вашата услуга? Защото конкуренцията ви е огромна, според мен. Даже сигурно е по-голяма, отколкото при Видеографите в България на сватби. Ами, тъй като е много такъв а, пазар, в който всички знаят, че се изкарват пари, има много инвестиции, Всеки върти си економика, да е тази индустрия със сигурност е така доста а, привличаща нали, внимание. Факт е, че в момента има много голям застой. Mm. Економически, IT-секторът в момента е на малко по-. Слаби, слаби нива, може би едни от най-слабите за последните 10 години. Wow. А, преди пандемията имаше така застой, защото никой не знаеше какво ще се случва нали, економически в пандемията, имаше застой. След това се инвестираха много пари в IT, тъй като много пари бяха напечатани. Голяма част от тези пари влязаха в IT компаниите, защото най-богатите компании по света Google, Amazon, Microsoft са IT компании, оттам тръгна и надолу нали, по веригата. И съответно изведнъж се получи едно така, изкачване на парите в IT-сектора, много увеличаване на заплати, много нови инвестиции, много нови проекти и в момента това малко надуване на така нареченото балонче трябва ще се върне mm -hmm. и съответно в момента сме нали в един такъв малко по-голям застой, по-малко работа се намира, по-трудно работа се намира, изисква се много по-сериозни усилия да хванеш проект и клиент, защото много компании в момента търсят повече работа, докато преди няколко години търсеха повече клиенти. Тоест в момента работата, извиня, не клиенти, а девелъпъри, да. инженери. Да. Тоест работата преди беше много за сметка на хората, сега е по-скоро уравновесено. Не става въпрос, че няма работа, просто по-малко е, по-трудно се... А намира и се работи, съответно трябва да правим доста сериозни процеси. Имаме си човек, който се занимава с, изцяло с бизнес развитие, работата му е постоянно да се занимава да търси нови контакти, да затваря нови партньорства с подобни компании като нашата, от които може да излиза работа, да си предоставяме проекти. И работата му е да търси, да, се, да ходи по събития, да ходи по всяка вид конференции за да може да а, прави нови запознанства от които нали хората чуват за нас. Mm. Това е това е човек на 8 часа. Аз също права част от тази работа но моята работа е по скоро покрай познати а, било то колеги партньори приятелства да натрупам някакъв вид нали, възможности защото аз съм по разпознат. Mm -hmm. И съответно се опитваме по този начин да намерим нови клиенти. Генерално това си е стандартна практика. Трябва да се появяваш на много места, да казваш какво правиш и хората ако ти се доверят, най-вероятно ще се случи някакъв вид сделка. Първите ни 6 месеца от стартирането нещата бяха стандартно като всеки старта, приятели и познати. Да. От а, това ни идват хора, които прино ние сме обучили през годините, те в момента са някаква ръководна позиция в някакъв отдел, който има връзка към американската компания Майка. Американската компания Майка иска да инвестира през него, той ни не е нас, защото знае, че ние ще им свършим работа. С други думи, нали, това, което сме градили 10 години, в момента се отплаща. Аз това имах предвид, като казах, да. че сме имали летящ старт, защото партньорствата, които сме правили цяло десетилетие, сега ни връщат нали, някакви плодове, mm. а, но това ни е основният подход. Другото нещо, което знам, че работи много добре е LinkedIn платформата, в която хората споделят знания и билдват а, авторитет. Mm. Това нещо съм си го сложил в момента като предизвикателство, всеки ден да публикувам пост, който да дава някакво мнение, знание или някакъв въпрос. А, до края на годината интересно ми е да видя какво ще стане. Генерално за 3 месеца е много малко да видя какъвто и да е резултат, но ми е много интересно чисто да видя какви биха били трендовете, какъв отзвук ще има, хората ще им харесва ли съдържанието, това, което си мисля, дали въобще ще успея да създам някакъв вид малък авторитет. Не нещо грандиозно за 3 месеца, но все пак. Кога го стартира LinkedIn експеримента? Може би преди около 20, 20 дни. Нещо такова. Всеки момент ще стане един месец. И то е много интересно, защото е изключително трудно да намираш муза да пишеш всеки ден. А, защото някои дни просто си блокирал. Да. Но наскоро гледах, точно виждам няколко книги тук на след Годин. Да. А, гледах а, едно интервю с него, който той публикува всеки ден блок статия. Скандално. Скандално да. и, и, и неговото мнение е, че не е важно всяко нещо да ти е супер качествено. Важното е да си консистентен, защото когато се направи експеримент и се събере група от хора и ти им кажеш, пиши всеки ден, целта ти е да пишеш всеки ден, а на другата група от хора кажеш, искам да създадеш нещо много качествено, всъщност тези, които пишат всеки ден, накрая продюсват пет качествени неща, а да. тези, които имат тази цел, губят време, губят не успява толкова добре да го постигнат. И аз точно това сега искам да видя дали първо ще успея да, си, да съм дисциплиниран, за сега съм доста дисциплиниран, да всяка сутрин да пиша един час, и второ да видя дали когато пиша един час ще ми стане по-лесно писането и в един момент ще се науча да пиша по-добре и да направя нещо качествено от това писане. Да като видях, че почва да постваш в LinkedIn, защото напоследък аз имам някаква плаваща такава цел, а, си казах, не може и Вайло, доколкото аз го познавам и човек като него, да не го е направил това с някаква структурирана цел и да не експериментира нещо в момента, да, да някакъв, някакво проучване лично да си прави. Бях убеден, че си решил нещо такова да направиш. Със сигурност работи, може би, защото аз по принцип отдавна съм смислил да теканя. Uh, и да си говорим за бизнес, още като беше основно CTO и шерваше много контент в Инстаграм тогава за тренировки. И нали, аз се те следя и съм си го мислил много пъти. Но сега, покрай LinkedIn, може би ми се появи отново тая муха да го задействам повече свързано с Ambition и проекта ти, и начинанието ти сега. Та да, вероятно, като фидбек, според мен работи доста добре. Защото ти почна да споделяш а, аз буквално бях тригърнат от някакъв твой пост и веднага ти писах, нали, викам човек, вече трябва да го поканя, нали, аз съм някакъв списък с хора, които съм си казал, в един момент че ги поканя. Та, ето ти един фидбек за експеримента. Първо, второ, а, това много се радвам, че го казваш, което каза за 7 годин и тази практика, аз почти всеки ден му чета блога, даже си го получавам на имейла и сутрин много често го прочитам, зависи как са задачите и времето. Защото на мен до някъде това ми е целта и с този подкаст. Нали? Да покажа на хората, че просто трябва да правят неща и те ще станат а, добри. Най-голямото извинение на всички е, че не са достатъчно добри, за да продюснат нещо и да го публикуват. Което то никога няма стане достатъчно добро. Нали? Моят първи епизод на подкаста изглеждаше добре, но преди това бях снимал още 100 видеа. Нали? Така че това, което казваш, просто исках да доразвия, не да говоря за себе си, а просто искам да емфасайзна на всеки, който слуша, че това ми е част от моята лична мисия, с която аз правя контент и много, много, много се радвам, че ти го, си го възприеви, го казваш, да го каже още, още един човек да го каже просто. Страхотно е. Аз го виждам и в много други примери. А, примерно как станах добър програмист, тъй като аз с първите ми 5 години се занимавах много фокусирано с програмиране, и през свободното си време правех някакъв вид стартъп опити за бизнес, доста жалки, но доста поучителни. Но по време на моята кариера, в която аз се учех да ставам добър програмист, всъщност това, което ме разви, не беше защото съм седнал да реша най-трудните задачи или защото съм правил нещо специфично, така че да изпревара колегите си, които също се учиха тогава. Това, което ми помогна, е, че аз всеки ден решавах задачи. Всеки ден правех нещо, свързано да. с задачите. Всеки ден си намирах някакъв вид а, задача, свързана с програмиране. По същият начин и е с тренировките, защото примерно а, аз не съм спирал да тренирам, ако не броям някакви малки контузии тук-там и проблеми, 10 години. И 10 години постепенно аз съм се появявал в залата всяка седмица между 3, 5, 6, зависи от настроението, нали, пъти. И аз не съм, винаги съм бил, винаги съм бързал там. Никога да. не съм успявал да направя тренировките като хората, никога не съм успявал и да следвам диети като хората. М -м. Защото аз съм го правил като медитация и като... А, м някакъв вид да изляза от работната обстановка, за да ми се отпусне мозъка малко, да си почина. И въпреки това, като направа равносметка, аз никога не съм тренирал, примерно да вдигам тежко, никога не съм тренирал с много сериозна цел да правя стойки на ръце, защото аз ги научих в един момент, а, никога не съм бил по 3 часа структурирано или нещо с много сериозна цел доста често, даже по някакъв път тренировките са били хаотични, но самият факт, че аз съм се появявал 10 години, накрая се е получило, че аз съм научил стойката на ръце, аз съм започвал да вдигам тежки мъртви тяги. и постепенно дори не е било някаква самоцел. А, аз съм качил много мускулна маса, без въобще да е било директна цел, нали, сега ще правя бълк, после кът, сега, нали, мислил съм си неща, но винаги съм, не са се получавали, защото ежедневието ми е такова, че с толкова много лекции, работа, проекти, не можеш да си супер стриктен. Обаче крайният резултат е на лице. Могъл ли съм да го направя за 5 години, а не за 10? Да, със сигурност, защото не е било оптимално, но крайният резултат се получи. А Имало е период, в който аз отивам в залата, правя три опити за стойка на ръце. Всички знаят, че три опити не са достатъчно да тренираш стойки за ръце. Обаче като ги правиш всеки ден, так, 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 так и накрая резултата почва да се появява. Mm. Повечето хора, ако ги питаш как да научат стойки за ръце, нали, треньори, професионалисти, ти се занимаваш, има сериозна програма, поне 15, 20, 30 минути упражнения специфични. Аз това никога не съм го правил, въпреки това накрая успях да науча. Със сигурност по-бавно, отколкото при програмите. Но това е урокът, който същото го казва, че ти ако правиш нещо всеки ден, дори не чак толкова добро, крайният резултат накрая ще те настигне. И ще mm -hmm. се получи. И това според мен е много добро за всички хора, а познавам немалко малко такива, които са перфекционисти. Защото аз съм бил там и всяко нещо трябва да изпипа, но като хората и така нататък. И това ти пречи именно да започнеш да пишеш блогове, да започнеш да пишеш mm. в LinkedIn, да започнеш да пишеш каквото и да е. И съответно виждам го и с програмирането, видях го и с тренировките. Надявам се, нали, с, а, а, сега с LinkedIn постовете да успея да си подобря писането и начина на изказване, английският език, ако щеш. Някакъв малък вид а, резултат. Същото нещо може да се каже и за много други неща. Нямам време да чета сега книги. Ами чети по 15 страници на ден. Не е много. Нали? Mm. Нямам време за еди си, какво е ми прави го 15 минути. Аз едно от хобитата ми е много така така нетипично за възрастен, нареда големи легота. Много da. големи легота. Понякога съм ги споделял. И имаше сега едно лего, което трябваше подреда. 6-7 хиляди части, които са общо една купчина и почти всички са черни или червени, и трябва да ги подредиш, за да ти е по-удобно после го построиш. Това е абсолютно тегава задача, много досадна, но всеки ден по 10 минути, в един момент, два месеца по-късно, нещата бяха подредени, аз дори не съм го съзнал. Ето същия пример, поставен когато задачата е гадна и не искаш да я правиш, и я гледаш отдалеч. Отново работи добре. Включвам се отново за малко прекъсване, за да ви споделя за спонсора на нашия подкаст Market Star България, които значително разширяват екипа си тук в София. И ако ти си нетехнически човек, на който този подкаст му е станал вече много интересен, може би тази позиция и възможност е точно за теб. Виж отворените позиции в MarketStar Star в LinkedIn, последва и линка в описанието, кандидатствай, Опитай да видиш какво ще стане и не забравяй да посочиш, че се научил за тази позиция от подкаст Креативен живот. Аз много препоръчвам MarketStar, те са страхотни и ако искаш да работиш с а, готини хора в България и с страхотен менеджерски екип, това е точно за теб. Останам те сега да слушаш останалата част от подкаста, която стана много интересна. Ще върна след малко на стойките. там ще изненадам, мисля, с някои неща, които ще ти кажа. Но, понеже супер добри примери даде, да довършим малко за LinkedIn и бизнес честа. Ние с теб тук малко това, което развихме и ти разви са страхотни примери, е свързано с а, постоянство. Дисциплина, постоянство и как да постигнем големи крайни цели, които ни се струват невъзможни. Да. С малки крачки, да кажем, но сега имам в LinkedIn си е някаква направо, не знам, става страшно. Всеки е гуру. Особено ако си от англоговоряща страна, името ти не е индийско или руско, а звучи като на име на британец или американец, австралиец, нещо по-така, струваме се, че е малко по-лесно да гръмнеш, но всеки гърми с адвайс. Има някакви колчове, аз мисля, че тия пичове, не знам дали правят някакви пари въобще или какво се случва, но експолжерен в LinkedIn е грандиозен. Аз изтървах вълната, в която мога да се включа с много рич, лесно и бързо. Сега става по-трудно и там. Това виждам аз като алгоритъм. Но е много готино за нетворкинг, за готино е да си изразяваш мнението и да се свързваш с някакви хора, защото въпреки някакви крипове, някакви такива фейк колчове, някакви странни чичаци, дето да се включват на да спорят някакви, всякакви хора, там селфите, работи, що има вече. Въпреки това е много добре и много по-добре от Фейсбук, защото нали, няма политика, няма тъпоти, няма много сме зле, е по-скоро е по-градивно. но виждам, че много хора, включително и аз, правят този експеримент, вместо да пишат всеки ден, ползват AI всеки ден, и той буквално, ти мога да напишеш на чат GPT, дай ми 5 идеи за пост със свързани с тази тема и той ще ги изплюе. Аз не го ползвам по този начин, ползвам го да полира малко нещата. Ти ползваш ли го и как го ползваш и мислиш ли, че има почва, особено при положение, че ти си а, човек с толкова софтуерен опит, инженерен и it програмиране. силно си имаш интересно мнение по темата, защото знам, че някои IT-та много хейтят AI, а други пък много го обичат. И на какво мнение си и как го използваш конкретно за това нещо? Значи, изкуствен интелект го ползваме и в трите компании. Да. Но навсякъде го ползваме по-скоро за генериране на някакви идеи. Mm -hmm. Примерно, Искам идеи за а, как да станем по-добри програмисти. Постове за Инстаграм, как да станем по-добри програмисти, генерирани 20. Това нещо го ползваме: да ни даде някакви насоки. А, използваме го за генериране на шаблони на документи. Трябва да изпратим оферта. Mm. На, примерно, която е 20 страници, описание и така нататък. Ние казваме, имаме проект за, примерно, измислям си в момента за къщи някъде. Нещо да автоматиз... автоматизи... къщи. Нямаме такъв проект, измислям си, защото всичките ни проекти са по ТНД много, много не мога да говоря как детайли. Да. да. Но автоматизиране на къщи. И казвам, имаме такъв проект. Клиента иска е тези 20 точки, разпиши ни го като текст, така че да можем да го сложим малко по, по, по в детайли да си сложим офертата. И то ни генерира един текст, който след това човека проверява, едитва, напасва детайлите и така нататък. Използваме го за техническа документация. Е, това е код, искаме текст, който друг програмист, ако го прочете, да се ориентира. За това нещо работи. Използваме го за, в едната компания, която аз не споменах, там продаваме а, разнообразни образователни продукти в разнообразни ниши в 7 континента вече станаха много държави. Изцяло онлайн курсови продукти, образователни, които са за диети, фитнес, всякакъв такъв тип теми, които виждаме, че някъде има смисъл правим сериозен маркетинг ресърч. И там използваме много AI, правим супер много процеси с 7-8 човека екип. Mm -hmm. Съответно ai където го ползваме е по-скоро за намаляване на работа, която е повторяема, която е шаблонна, и която, общо взето, няма да бъде четена в дълбочина от човека от среща. И няма, примерно, да изглежда странно, ако аз го публикувам някъде. Да. Тоест, то шаблонни неща и неща за идеи. Конкретно в LinkedIn, аз изследвам друг процес. Въобще не използвам AI до финала на поста. Идеите са неща, които ми се случват всеки ден някой каже нещо, чуя от някъде някой нещо, кажем си сега с няк с теб mm -hmm. някакъв разговор си водим, нещо ми направи впечатление, записвам си го, че искам да го кажа или да си дам моето мнение онлайн. А, структурирал съм си ги понеделник по за AI, вторник по за девове, сряда пост за отлична история, четвъртък пост за бизнеса, петък споделяне на чуждо мнение с мой коментар. Mm -hmm. Така ми е структурата понеделник до петък и идеите, които си генерирам, си ги записвам в един ноут и постоянно си добавям вътре. Всяка сутрин на свежа глава, аз понеже ставам много рано и когато се занимаваш с управление и менеджмент в три компании едновременно, много хора ти пишат за всякакви казуси, проблеми и нещо излязо тук. И аз ставам много рано, 6-7 часа сутринта и първите 2-3 часа хората не са на работа и това ми е времето, в което аз мога да правя фокусирано каквото и да било мога да си отделя внимание на себе си или да пиша текстове, да пиша LinkedIn. Каквато и да е фокусирана задача, тогава ми е. И ставам сутрин, нали, след като се посъбуда, отварям списък и избирам тогава. Знам каква, какъв е деня, избирам тогава и сядам да пиша каквото ми идва директно като скелет. Чета го сигурно 20 пъти, докато а, се случат нещата. Отнемат ми за и толкова текст, което не е много, нали, може би 1500 думи, 20-30 реда, не е много, понякога път ми отнема 2 часа. Изключително много внимавам какво искам да кажа, какво искам да направя и както споменах, не е лесно, защото по път мозъкът ти е блокирал. След като съм готов и ми харесва как аз съм го написал и мога да го напиша и, мога... и така би го публикувал, тогава го пускам на ЕА да ми каже съджещани, да ми каже предложения. И аз му казвам, това е моят текст, това е моето мнение, за LinkedIn, в LinkedIn ще го пускам, Дай ми предложения, без да сменяш структурата смисъла. Гледай само да е по-изчистен езика, не използвай комплексни думи, и подобри изреченията, ако са много дълги, много къси, или звучат просто. М не звучат достатъчно, нали, ангажиращо. И крайният резултат, който ми пуска е, аз даже не го копирам целия, а дума по дума си избирам някакви фрази, които са ми харесали, които звучат по-добре. Примерно, аз някъде съм сложил някакви паразитни думички на английски, той ми ги е сменил да звучат по-нормално, да е по-готино. Да. По и един хак, който намерих е да му кажа, напиши ми го, пиши ми го Hemingway Style. Апа Hemingway. Не, не, не. На, на, на чат GPT му казвам, да. прегледай текста и да. ми давай предложения Hemingway Style. Това буквално така му казвам. И той ми го дава много по-изчистено, по-приятно по за четене, така да се каже. Oh, fuck. Може да си избереш и друг автор, разбира авто, се, да. нали, но. Това нещо, което аз сложих. Не защото съм фен на автора толкова много, защото знам, че добре пише. Да. Да, и съответно, знам, че резултатът също е добър. И това ми е използването на AI за съдържание. Също и в компаниите не използваме AI за съдържание. Не ни генерира блокпостове, инстаграм постове сами си ги пишем. По-скоро това, което правиме, когато маркетинг експерта не разбира софтуерната разработка, трябва да напише текст за софтуерната разработка, маркетинг експерта вместо да занимава мен или друго техническо лице, пита бота. Бота му казва това е това, това е това и накрая маркетинг експерт идва при мен с готов, готово съдържание, което просто трябва да се прочете. и аз да кажа това звучи супер, това е супер, това е супер. И знаеш кое е интересното? 90% от случаите не ги връщам въобще. Тоест, е. колаборацията между бота и експерта маркетинг експерта трябва да знае какво да го пита и как да го пита така, че звучи маркетингово добре, но маркетинг експерта разбира бизнес специфики, които са технически, без да занимава техническо лице. Ето една оптимизация на процеса. Да, проект менеджерите, когато подготвят документация за проекти, оптимизация там с изкуствен интелект, я прави и после попълва нещата. Няма никакъв смисъл да пишеш 30 страници документ сам, при положение, че изкуствен интелект може да ти генерира скелет. Това са документи, които нито продаваш с тях, нито ако си лечи, че е създадено с бот, някой ще каже, нали, имам проблем, не ми харесва. Нали? Не е като, примерно, да пускам постове в LinkedIn и отгоре и отдолу хората почват ми да казват, това е генерирано с AI, защо да. спамиш, нали? Да. Гадно е. Да. Така че изкуственият интелект е по-скоро едно 10% от работата в LinkedIn и може би 20% в другата работа. Там, където продаваме продукти, го използваме доста в маркетинга да ни изпилва а, фуниите за продажби, тъй като те са локализирани езиците. И имаме всякакви арабски, а, италянски, френски, нали ти казвам, на всички континенти има много езици и съответно по път му даваме да ни даде съвети за подобряване на самото копи и, и така да, звучи по-добре от гледна точка на продажба. Но това е. За друго, дали би изместило някой експерт? А, това въобще много странно, нали, в началото всички се... Да, всички се всички, всички се филмирахме, да, факт. Всички помислихме, че голяма революция, обаче, примерно, за кот не ни върши работа. Колкото и да ни се искаше, за сериозен проект не става. Mm. Може да решава малки задачки, помага на начинаещите програмисти да, да се научат по-добре, ползват го като личен ментор, вместо да губят човешко време на по-опитен такъв. Но въпреки това не мога да му кажа е това ми е системата, е това ми е задачата, дай ми кода, не работи. За не, става, не, не става. А, а мислиш, мислиш ли, че ще стане в някакъв момент? Не мога Нота, да преди. въпрос. <laughs> <че> сказав... <laughs> да, да, Аз само го Когато ме питат нещо за бъдещето, аз избягвам да коментирам, тъй като Помниш ли, ви, по време на пандемията в началото, като стана, имаше статии за всякакви крайни ситуации. Примерно имаше статии, че има шанс да ни събират с кафандри от улицата, защото е толкова опасно. От друга да. страна нали, имаше статии, които казваха, че 10 години ще сме заключени. Всеки си изразяваше мнението на базата на някаква информация. Нали, едни казваха, че е много опасно, други пък казваха, че... Глупост. Няма значение това нещо къде е, нали? Истината винаги е по средата, но въпросът е, че много хора предричаха някакво бъдеще, което не се случи. И моето мнение в случая, е, че Вселената има толкова много променливи, че аз ако си мисля, че имам някакъв контрол над това нещо и мога да кажа да. какво ще се случи, абсурдно. Да, добра гледна точка. Да, и за това, като говорим за бъдещето, има шанс, ама е 50-50. Али -50, е ще стане или не. Нали? общо да. казано е така. Или ще вали, или няма да. Не, ще вали или няма. Да вали. А, Със сигурност ще има революция от страна на изкуствен интелект, но. Кога ще бъде, каква ще бъде, дали много хора ще останат без работа, или пък обратното, това е много. По-скоро по е много трудно за отговаряне, защото, ако се загледаш в тенденциите, нали, последните 30 години, ако не и повече, автоматизациите стават все повече и повече. Обаче всъщност да. безработицата намалява за сметка на тези автоматизации, защото тези автоматизации изискват нови професии. Нов, нов начин някой да ги поддържа. Нали, качеството на живот се увеличава, обаче това отваря и много нови професии. Всяка една платформа, преди 10 години имаше ли Facebook Marketing Expert? И то даже тогава беше Online Marketing Expert да. или Digital Marketing. Сега са по платформи Twitter, TikTok Marketing Expert. Нали, да, да, ти ставаш да. много... И, и това са революционни платформи, които отварят толкова много работни места, че... Сега има ново. AI uh, маркетинг експерт. Новата ниша, това. да. AI маркетинг експерт. И под... Ето как! С този тул можеш да увеличиш продажбите си. Ей, си как! Сега ще ти покажа. Направо ми писва да ги слушам. Uh, <съква> да, <съква> както и де. Uh, да, темата е много интересна, но според мен... Никой не може да даде точен отговор какво би се случило. Аз съм сигурен, че 99-та, когато интернетът е набирал... А, ако отвориш ей, сега някакви статии по вестници, или където са публикували хората основно, ще видиш всякакви мнения за интернет, които в момента звучат безумно. Нали? Дори да, до филма, да. филма Back to the Future е такъв пример. Да, да. Който е комедия, обаче показва как те са си мислили 30 години напред. Ние сме сега тези 30 години напред. Ф факт е. И, и всичко, което те са си мислили, нищо общо. Нали? Също и тук. Кажи ми, имаш ли някакъв промпт за чат GPT, който ползваш най-често? Тип, представи се, че си Хемингуей. Две неща мога да кажа тук, да. които се сещам веднага. А, едното скоро го споделих и в LinkedIn. Имам още някои, които ще ги споделя, но всичките са записани, няма да се сета за всички. Но едното е много интересно, защото работи за всеки, в каквато и да е ситуация. Да. И това е да ти даде съвет как да се подобриш. Примерно, казваш му, здрасти, аз съм .NET програмист, искам да стана технически лидер. Интервюирай ме с десетина въпроса mm -hmm. и от разговора ми дай съвети какъв план за стъп, постъпков план аз да направя. И ти ако му отговаряш на въпросите адекватно, много неща може да научиш. Аз това го пробвах и с програмисти, и с менеджери, и с по-високи позиции, и то ти дава много... Не ти дава, нали, а, курс, урок или нещо такова, нещо супер задълбочено, но, да. ти, но ти дава идеи върху какво да наблегнеш за неща, които може да не си се сетил на мен, примерно, за всяко нещо, което го питах така, 20% от нещата нямаше си сета. Интересно. Имам един много готин промпт, който обаче със сигурност не мога да го напиша, защото е много технически, който ти дава интерактивен курс. Мисля, го споделя скоро. Той е много интересен. Той промпт е много голям. В смисъл, сериозен е. И ти му даваш настройки. Искам да уча дадена технология. То за всичко става. Дадена технология и искам да ми я разказваш като приказка не. с хумор. Да. И той почва да ти ги разказва. Он се пълна тайм и ти... Да, почват някакви смешки там и джокове. И е много добро, в интерес на истината, защото той ти прави уроци и ти му казваш следващия урок. Направи ми упражнения по този урок, направи ми тест по този урок. Това е готино. И последното нещо е да извъртиш чат GPT да подобрява себе си. Това е малко рекурсия се получава за всички, които разбират програмиране, защото ти можеш да му кажеш, искам да бъдеш... Uh, чат GPT експерт, който, който да ми подобри промпта, така че да ми даде по-добър резултат. И ти почваш, той ти дава, и, и му казваш, нали, искам да постигна това нещо, какъв ще бъде най-добрият промпт. И той ти дава нещо, ти му казваш, да, ама искам да го направя и това, и той ти дава друг промпт, и така. Той ти генерира след серия от въпроси наляво-надясно, крайен промпт, който ти в нов чат го... Пускаш и вече имаш сериозния отговор по темата, която ти интересува. Това е много добро, бе. Как? Това, може би, не съм го срещал. Кажи ми, как да ти говоря. Не, нещо такова, Нещо такова, да. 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 Това ти е бук... като да имаш връзки, да е такова. Как да се отнеса към теб, че да си доволен, в крайна сметка доволна. Вълно, може би вълни. Да, <laughs> <laughs> да, много е добро и аз го тествах няколко пъти, но го знам от три дни и мисля да си поекспериментирам и да го посподеля като резултат, но ми Ше, интерес, ще, интересно. Ще чакам, не. ще чакам, аз следя или от Team GPT, не знам дали го знаеш, фаундъра на Team GPT, той беше тук също и говорихме за AI доста и следя и него много и ние работим с него по един проект и Добре, че се запознавам с такива хора, че да, да влезна и аз малко в филма, да, да, си отворя съзнанието за тия неща и да ги ползвам в ежедневия. Аз това, което направих, е като излезе чат GPT, отворих в LinkedIn и в Instagram, понеже там най-много скролвам, в Facebook да. почти не седа. А... Отворих в LinkedIn Instagram и почнах да следвам и да коментирам под всякакви такива постове, за да може алгоритъм ми даде информация. Да. Нямаш си на да представа какви джемове започнаха да излизат един месец след това. Да, ама защото ти знаеш как, да, как работят алгоритмите. То вече не е скрито нещо, но да, селектира. Това е страхотна идея. Кажи ми нещо, което а, аз не знам, не разбирам добре, а пък... А, бих искал да разбера, свързано с теб, е какво значи това ASP.NET или не.NET библиотека и защо нещата, които ти си направил, са стигнали до толкова милиони хора, има толкова милиони сваления и Microsoft са писали богове за тях. Окей, okay, това... Накратко, нали? Да, това, когато бях много активен програмист, значи ASP.NET е технология за писане на веб-сайтове, Web приложения, примерно Instagram, Facebook, такъв тип по-комплексни приложения, не просто веб сайт с тексти, картинки, чрез езика C Sharp. Тоест, това е Microsoftската mm -hmm. технология. Аз това, което направих преди няколко години, а, направих, понеже ми беше много интересно, Библиотека, която използвайки тази технология, ти позволява ти да тестваш такива веб-приложения, много улеснено. Тогава тестването от гледна точка на качествен контрол. QA, QA, да, абсолютно да. така. А, беше малко по-трудно, по, по тромово Изискваше се: изпишеш 200 реда. Код за да изтестваш някаква функционалност, което аз го бях направил да го съкрата до десетина, примерно. Mm -hmm. И цялото нещо, което това правеше е намаляваше изключително времето за тестване. Това беше цялата добавена стоеност, защото много лесно, много бързо тестваш. Това, което на мен много ми помогна и защо не беше толкова лесно да се направи от някой друг, е защото изискваше много задълбочено познание в source кода на самата технология. Okay. Аз съответно седнах да роя в source кода на самата технология и то е комплексен, сложен е. И ми отне много време да разбирам неща. Някакви малки задачки по моята библиотека съм ги правил с дни. А библиотека е всъщност готов инструмент, който слагаш кода и той ти пести време. И ти решава някакъв проблем. Примерно, библиотека за генериране на PDF означава, че тегля е един готов код, който му казвам три инструкции и той ми генерира PDF. Mm -hmm. Вместо аз да пиша цялото генериране по протокола на PDF-ите, което е доста по-сложна работа. Примерно, библиотека за вадене на excel от база данни. Също с три реда може да извадиш една таблица от база данни като Excel формат. Да. Библиотеката Жестоко. ти дава възможността ти да го направиш за 15 инструкции, вместо да пишеш ред по ред, буква по буква, нали? Жестоко. Да. И след това аз правих такава библиотека. А, това, което всъщност ми даде някакъв вид а, видимост пред Microsoft, е, че аз нон стоп им ровях из кода оправил съм им две дребни проблеми, които са имали. Два-три дребни проблема. Съм им отварал... А, давал съм им request да ми приемат кода. Нали? Аз имам участие в тази технология някакво минимално с пет реда кода, но съм им фиксвал някакви перформанс проблеми. Астолка, да. И другото нещо, което направих е, че аз постоянно ги им задавах въпроси. Аз постоянно им отварах там, понеже той е open source, отворен код е, има място, където задаваш въпроси, проблеми, аз постоянно им задавах въпроси хора, това, това и това, защо е направено така, не го разбирам и не може Можа си да се направи. Много досаден си. Много досаден, да. А, обаче те ми отговараха, защото аз им задавах неща, които всъщност са им полезни на тях. Те си оправяха някакви неща или връщаха обратна връзка или казваха да, това много подобрим така и така. Давах им поле за дискусии на практика и в един момент те бяха дали, пуснали някаква рубрика за популярни библиотеки, за някакъв вид а, инструменти, свързани с технологията. И аз директно им се включих, те вече ме знаеха и казах, окей, ще я добавим. Аз им казаха, може ли и там? <laughs> Тоест, буквално набутване между шамарите и те фактически ме сложиха в началната страница на на самата технология. В документацията за тестване на технологията ме има и имах, имаше един блокпост, пост, в който беше библиотека на седмицата, рубрика, и там ме сложих. О, яко. Да. И в момента, аз даже съм изненадан, защото вече не ги следя метриките, но преди на една лекция, преди една седмица, отворих да видя докъде е стигнал. Имаше 6 милиона и 200 хиляди изтегляния. Е. Аз се опитах това нещо да го направя, да го извърта като стартъп и да го монетизирам и не успях. А. Въобще не успях. Да. Това е един от провалените стартъпи. Въпреки че е готино, накрая го пуснах безплатно и го оставих отворено, безплатно, просто хората го ползват и си го въртат. Един колега от Ambition го апдейтва за последни версии, така че да продължи да си работи. Yeah. Фиксва бъгове, ако излязат, ама понеже е библиотека за тестване, аз я изтествах добре, и бъгове нямаше много много. Много, яко. да. И, и това беше историята там. Не успях да го монетизирам, защото всъщност тази екосистема не плаща за такива неща. Всичките неща са безплатни. Mm. Повечето производители то не производител, не е правната дума, но програмисти на такъв тип неща го правят под шапката на голяма компания. Примерно, Facebook произвеждат библиотека за и я пускат, и те си я ползват вътрешно, но я дават и на обществото, на комюнитето. А Microsoft правят такива неща. И съответно ти много трудно можеш да го монетизираш. Няколко човека знам, които се издържат от такъв вид инструмент и то е чрез а, спонсорства и донейшони. дарения. Така че, нали, в това нещо го оставих така. Но беше интересно. 2 милиона реда код съм изписал там. 2 милиона реда да. код. Толкова. го wow. показва GitHub, нали? Да, то, сигурно. Може да има някъде някакви разминавания, но това е метриката. Да. Доста сериозно беше и там всъщност станах така по-добър програми, защото ровейки в технологията директно аз научих много фундаментални неща. Да. Добре, ти все още си в ролята на CTO на нали така? Да. Аз споменах с три компании се занимаваме. е едната. Там съм CTO, стратегическо, само стратегическо нямам оперативна роля. Обсъждаме технически решения, обсъждаме различни видове проблеми, но нали, хората, които ги изпълняват, нали, са част, други хора от екипа. А, тази, тази компания с а, продуктите, които. Няма нищо общо с софтуера. Там също ми е само стратегическа функция. В началото влязах като инвеститор, но не се наложи. То тръгна без да има нужда от пари. Много интересно. Да. Да, и трябваше да съм инвеститор, но в последствие останах по-скоро като стратегически съветник на базата да. на моя опит, тъй като момчетата, които участват, са по-млади, са около 10 години. И те го виждат ценно това нещо. А, така че в тези две компании, Softuni нали, и тази, която се казва Попи, въпреки, че няма сайт. Ние се, за всеки продукция има сайт, но самата компания няма нужда да има бранд или нещо такова. А, там също съм с стратегическо лице и целият ми фокус е Ambition в момента, за да можем да го развием, тъй като да. Да споменах, че е компания в процес на развитие. Да, ние поговорихме доста за нея. Ти каза, че общо имаш 13 стартъпа, в които по, някаква, по някакъв начин си участвал, някои са успели, други са залезли и така нататък. И също все още преподаваш. Да. Което така. спомена, че нали, всяка се, почти всяка седмица водиш лекция. Преподаването в момента е по-скоро стратегически насочено да. основно. Не преподавам технически неща, по-скоро софтуерно инженерство генерално. Лекции, които аз мога да се подготвя за две минути за тях. И са по-скоро към по-начинаещи, които целта е, ми с тези лекции е. Едно, те да научат повече за софтуерното инженерство като професия, а не само писането на код, което нали, се преподава стандартно. Да почерпат от опита ми като програмист, който е минал от начинаеш до по-опитен, до технически лидер, архитект, менеджер и така нататък, нагоре по пълната картинка. Mm -hmm. И второто е да дам повече нали, прозрачност на компанията. Сами си иска тук някакъв много, много целомъдрен въпрос нещо да кажа, да изкопчат и да, да, изкопча, да кажат нещо, защото... Аз нямах представа, че в толкова много стартапи ти си вземал участие. А сега за програмиране, за преподаването знам. И понеже постоянно виждам хора, които споделят фидбек нали, от аз съм много... не съм в тази среда, но ми струва, че си много разпознато лице и много... А, курсистите или как да кажа хората, които се обучават и навлизат в индустрията, супер много те а, оценяват и някак си ги развиваш. и явно типу, каза Аби, ти показа комьюнити. Абе ти нямаше ли някаква брутална инстаграм страница с 10 000 последователи или какво беше за, за... За мемета. за Имам. Е, това също е пример за постоянството. Да, това беше ли? една страничка, където в началото в зората на Инстаграм, тогава нямаше нищо в Инстаграм. Да. Започнах да качвам меменца там, без въобще да знам какво ще стане. И, и събрахме 60 хиляди човека. 60 000. Абсолютно органично, всеки ден качвах едно меме. Това беше. Отново Майко... консистентно с продължение на две години и половина просто. Събирам си мемета от интернет и ги качвам wow. без никаква цел. И тя тази страничка и така остана, защото в момента някой да я поддържа, но въпросът е, че просто от, отново, пример с консистентност, и как малко по малко нещата се получават. А за стартъпите, да, аз а, съм участвал общо в 13 стартъпа, включително вътре броя и Ambition, което е стартъп. Софта да. също го броя за стартъп, защото аз като влязах времената бяха да. несигурни там. Да. А, въпреки че аз не съм основател, нали, съм влязъл много рано и приемаше се за стартап. Mm -hmm. Създавал съм няколко свои компании тези, които ги броя, аз за успешна компания, дори да не оперира вече, броя такава, която е изкарала повече печалба на края, отколкото ако основателя е работил нормална подобна работа, нали, в друга фирма. Mm -hmm. Тоест, ако. Еми, да, защото примерно има много компании, които с 200 служители върват 0 на 0. И да, хората това не го да, осъзнават масово, между другото. Да, и да. повечето от основателите са с побеляли коси, взимат много по-малко пари, за тях остават много по-малко пари от а, служителите и компанията, нали, оперира и от страни изглежда много успешна. Да, а пък фактически основателя си е скъсил живота с 10 години и се надява, примерно, ли да продаде, или да излезе на повърхността, така че при него да дойде наградата дългосрочно. Обикновено да. е това. И съответно, моята оценка за една такава компания е точно това. Ако изкара повече пари, отколкото ако аз бях работил нормална работа на трудов договор някъде на заплата, дори да затвора след една година, защото аз имам две такива компании. Имах Amazon магазин преди години за една година и имах и собствен бранд за продаване на курсове за програмисти, напреднали. Около година и половина ги правих тези двете неща. И те бяха много печеливши по-печеливши, отколкото ако аз бях работил каквото и да е друго през това време с моята експертиза. Може би по две, по три. Като крайни, крайна печава, която што е останала. Що ги затвори? А, Амазона, защото ми беше много скучно. Изключително скучно ми беше. Точно тогава ми предложиха в софту да хвана нали, позицията на технически директори, си казах, че по-добре там, срещу по-малко пари, обаче много повече израстване и потенциал, отколкото нали, да движа някакво нещо, което нито ми доставяше удоволствие, нито имаше развитие, просто си вървеше на едно задоволително ниво. Mm -hmm. Това беше Amazon магазин. Там се продаваха всякакви нормални предмети от ежедневието. Нали. Дропшипинг. Ми, дропшипинг обаче бях, бях, го направил доста умно интелигентно, с автоматизации, с много неща. Отнемаше ми час и половина, Какво? два на ден. Битови продукти? А, не, а, а, битови, да, да, битови, да. Да, да, да битови продукти и, и, и така. Но беше ми много скучно това. Не от не е. къде дропшипваш? От Китай? От, от, от Китай към Амазон, да. Стандартно купуваш от Китай, доставяш складовете на Амазон, да, много хора правят курсове, как да го правиш това, не знам си какво. От колеги, които постанаха да се занимават с това нещо, казват, че вече не е толкова лесно. Е, Има собственно. много конкуренция, много подбиване на цени и може би затова и правят курсове в момента, защото от курсове повече се изкарва. Да. да. Та това го затворих, аз много дълго време се чудех дали не мога да го делегирам на някого. Да. Обаче така и не успях това да го свърша. Тогава и Майнсета ми не беше свързан с менеджмент и делегиране. Тогава беше с грайнд и работа от моя страна и въобще не можех да го измисля как да стане. Това а, да, да, да кажа и другото, защо го затворих. Да, то беше CodeDUp се казваше, и беше изключително а, популярна сред C-Sharp програмистите. А, Курс, бяха курсове и семинари за напреднали си шарп програмисти. Общо взето е това. Много тясна аудитория, но аз много се стараях там в самите лекции, правех ги, голям перфекционизъм влагах. Някои от безплатните лекции ми бяха по 5 часа. 5 часа, много задълбочено познание по нещо. Идваха на живо, на едната лекция имаше 5000 човек или нещо от сорта. Което налезе такава нишова а, аудитория. То вярно, средата на пандемията хората си стояха вкъщи. Така Но все, е, пак, е, все пак. Да, и това примерно също докарваше Пеки много. добре човека онлайн в стрим. Да. да на лекция Да. То, как не е крашнал сървъра? Е, YouTube. YouTube. Да, За... YouTube, да, да. Супер. YouTube, да, да. да, да. А, и това примерно също беше много добро, обаче нали, крайният резултат като печалба беше супер, обаче толкова много работа. Толкова да. голям бърнаут. И толкова сериозно количество а, продукция направих, то бяха уикенди, вечерно време, изключително много, че не си заслужаваше работата срещу крайния резултат, въпреки че нали, като, като а, пари е супер, но твърде много работа, никакъв личен живот и, и другото, което, че не можеш да го делегираш, защото трябва аз да го създам и аз да го вода. Да. Да. Нали, хората искаха моите лекции конкретно. Ти се ценя, Да. И съответно, тогава започнаха да излизат по-добри възможности в софтуни, а, един бранд за дрехи, който правехме, други неща, които бяха по-лесни за управление. И затова си казах, окей, тук научих много, направих а, окей пари, Хората видяха, че аз разбирам програмиране, видяха, че аз се старая, направих някакъв авторитет, това ми е наградата, затова го броя успешно. Но го приключих просто защото беше много трудно и не си заслужаваше. И избра това развитие а, към софтуни тогава СТО и сега Амбишната. Да. И това е един въпрос, който ми се искаше да ти задам по-рано. Как да го построя, за да стане най-добре? Мисълта ми е... Какво се промени в теб, в майндсета ти, като транзишна от CTO към CEO на компания, която сега ти развиваш? Ами, първото нещо е, значи аз по принцип покрай предишните ми стартъпи, вече бях видял какво е да си да. двигателя на компанията, защото иначе не работи. Mm. CEO-то на практика е двигателя. Ти може да си там, само да даваш насоки и хората да вършат работата и компанията пак да работи, но ти си там. Трябва да си там. Трябва да, да се занимаваш под една или друга форма. Може да нямаш хендзон работа, но трябва да се занимаваш. Трябва да даваш насока на лидерството, на визията, какво искаме да постигнем, как да го постигнем, съответно нали, а, това е изключително голяма разлика от позицията на CTO. Защото в позицията на CTO отгоре имаш друг двигател, който събира визията, събира а, задачите, събира изискванията и знае какво ще правим в следващите три месеца. Погава по това време Иван Ненков беше CEO-то на SoftUni, с него работехме и той движеше цялото SoftUni в момента. Една колежка, която ми е много добра приятелка, Екатерина Темелкова е CEO-то, но с нея не съм работил. Но аз като CTO трябваше общо взето да взимам цялата тази информация, която CEO-то ми дава, техническата, и да я превеждам така, че да стане най-оптимално надолу по екипите. Да се случи максимално ефтино, максимално ефективно и екипът да е щастлив. Това ми беше основната функция като CTO и съответно да взимам и техническите решения. Когато стане проблем, какво да направим, когато имаме някакво голямо нещо за имплементиране, как да го направим. А вече, когато станах CEO, интересното нещо е, че аз до сега нямах опит с бизнес-то-бизнес mm. компании. И въобще не знаех как се прави. Да. Нямах никаква представа. Всичките ми опити преди това са били и продуктови. Аз съм продавал да. онлайн. Всичките са бизнес то consumer т.е. B2C. И съответно за мен беше голям шок, защото аз съм свикнал да продавам, като си седа в нас на компютъра. Да. Нямах никакъв проблем с а, това, че трябва да следиш финансови отчети, да гледаш приходи, разходи, да даваш посоки, да организираш работа, процеси, структура, екипност, така нататък. Това нещо го бях виждал по предишни а, проекти, които сме правили. Обаче, тази част с b 2 b беше най-сложното нещо, което аз трябваше да прескочи. Изведнъж ти трябва да се появяваш. Трябва да показваш, че хората може да имат доверие, защото едно е да продаваш продукт за. 50 до 200 лева. Едно е да продаваш продукт за 50 хиляди лева и нагоре. Mm. А, съответно, трябва да се показваш повече, затова и съм тук. Супер! Да. Да. А, трябва да ходиш по събития, да водиш лекции, а тези лекции са много по-различни от тези, с които съм свикнал. Тоест всичко ми беше ново от тази част на нещата. Да. Самото управление, структурирането, процеси, работа, какъв екип ми трябва и така нататък, това нещо беше една и да по-лесно, въпреки че направихме малко а, кофти решения в началото, оверхайрнахме, наехме малко повече хора, отколкото uh -huh. преценихме, че ще можем да а, изпълним за, за следващите 6 месеца, защото точно тогава пък стана и спадането на IT сектора, което споменах. Това не можахме да го предвидим достатъчно добре, е, съветно, това ни беше единия проблем. Тоест горяхме повече пари от нужда. Наложи ли се да освободите няколко от екипа? Ти кажа, че са нови хора, сте, Наложи се да освободим няколко човека от екипа, да, за съжаление. А, също така, обаче пък, в момента, ето сега, се, се наблюдава, нали, доста, доста хубав, доста хубава възможност за ръст. Общо взето, точно като всеки стартъп. Тръгнахме много силно, после имаше един застой, и ето там, примерно, не можахме да го преценим. Да, дип. Колко човек сте сега? Около 50 човека работят по проектите в Ambition. Стига. Говоря, долу да сме толкова, да. Но има преди, че ние тръгнахме с около 20 от Сафтуни, да, нали? екипът да. Екипа беше утвърден. Имахме вече и менеджмент хора, които можеха да започват. Тоест е. хора, които се занимават с project management, имахме готови QA, да. имахме готови технически лидери, архитекти, включително и аз мога да ги играя повечето от тези роли, защото съм ги правил през годините в софтуни, но имахме екип, не, не, не се наложи аз да съм човека, който прави всичко, както е често в стартъпите в началото. Да, доста силно. А и това, че ти си CEO, което е а, с опит на CTO и с а, опит на повечето роли по веригата, според мен е много силно. Да, плюс и на мен, и според мен също това много ми помогна да направя този транзишън, защото аз ти казах, нали, че имаше неща, които не знаех, обаче са само те. А, нали, не е като примерно е сега, решаваме, аз съм бил програмист и решавам, не искам вече работа, нали, като програмист искам да си отворя моя собствена компания, тогава ще е много по-сложно, защото имаш да. много неща да извървиш, да научиш. Докато при мен всичките стартъпи, всичките тези а, предишни опити, кои успешни, кои неуспешни, те сте оставили някакъв урок, научили сте. И това е всъщност и причината а, и Амбишънт да имаше доста бързо развитие на приходите. За половин година го вдигнахме 10 пъти. Стига. Да, успяхме да го вдигнем 10 пъти, обаче с компанията е така, че с приходите идват и много разходи. Да. И, totally и, и съответно basically. да, да, и, и там оверхайрахме и направихме кофти грешка и това ми беше най-гадното, че трябваше да освободим хора, които бяха добри, но ние съкратихме позициите. Няма да ги, не имаме такива позиции следващата една година, две сигурно. А пък другата, другата компания, тази с продуктите, там пък за една година успяхме да направим 20 пъти на ревенюто. Това, което минали, минали август, миналото три месеца на на август правихме, сега е 20 пъти и отново това нещо се получава само единствено, защото аз преди това 10 години съм имал проби грешки, защото сега знаехме какво да не правим. Това ни беше разликата. Не сме измислили топла вода, не продаваме нещо, което други хора не продават, не правим. Маркетинг по-различен няма тайна съставка. Разбираш ли? Просто екзекюшена ни е много добър, защото вече сме видяли толкова много грешки и глупости, че в момента като хитнем проблем си каме, а не аз това вече, <laughs> вече му знам проблемите Време е, нали, да го направя а, както хората този път. И тези две компании, тъй като, нали, как... как не с... ти, ти като ме покани, кази, отстрани изглежда, да. че всичко, с което се захваняш, много успешно и работи. Да, така е. Да, и ти като, като ме покани с тази мисъл, аз си казах, ми да, ама те са 13 проекта, от които три работят и са... Единия е в развитие, не, не го, още не би го сложил в успешен. Десетина неуспешни. Едно 5-6 години ми трябваха аз да пробвам бизнес и преди да получа приход. Сметни колко пъти съм имал нали, вдигане на продукт, който не докарва приходи. Да. Както технически продукт, така и някакви други продукти, които не докарват приходи. След това пък имаш период, в който имаме приходи, ама и разходите са много. Не може да ги оптимизираме и нямаме печалба. И... Отстрани може да изглежда по този начин, обаче като... И, и сега, ако изляза някъде и кажа, имаме три компании, софтууния, знаете, другите две се развиват, 10 пъти приходи, 20 пъти приходи, нали, звучи супер яко и човек може да си каже, то с как му е вързало. То се а, е... Да, а, а то да. е. Буквално бяха 8 години депресии, провали, анализиране какво правим и защо не се получава, разбираш ли. Беше много, много такъв дълъг гаден период. Така че, отново, нали, пак се връщаме на постоянството. Трябва ти много време на слагване, докато в един момент нещата почнат да си кликват. Да, абсолютно. Супер, супер резюме. А, на, на разговора на това, което говорихме за, за бизнес компании в този подкаст, ние никога не може да кажем всичко. Разбира се. А, но супер го каза, малко ме и яд, че камера, за съжаление, умря този път. Anyway, излишни работи. Да завършим последните няколко минути с физикал фитнес, тъй като аз оттамто познавам всъщност от тренировките. Всъщност едни от първите пъти, в които аз правих влогове за интернет. Фан факт. Се появявам в залата с камерата. Бях много силно досаден и приятен тогава. Би казах, <laughs> имах един пениборд и влизам в залата и сега ще ви влогвам тук, майна. Сърсно ти е било толкова приятно да участваш, без да никой да те предупреди. Но тогава се запознахме, правихме стоки на ръце заедно. Помня, да. Годините обаче аз ти следях развитието и по едно време ми струваше, че изведнъж стана супер добър и почна и хендстенд пъшъпс и така нататък. И сега ние си говорихме, очевидно, всеки ден си правя по малко, което примерно аз не съм. Сега, сега вече го правя и аз, нали? Съответно виждам някакъв прогрес. А и при някои хора различно се получава. Обаче въпреки това, това беше това е било при 5 години сигурно за да тази среща първа. А, от тогава до сега мисля, че се влезна в много по-добра форма и си много по-лин. Кажи ми как твой майнцет и как ти успя да станеш, да се дигнеш нивото на физикал фитнес и да придобиваш умения, сила и всички тия неща. Значи едният, едното нещо е постоянството по-малко. Това, което споменахме вече, че всъщност появяването всеки ден доведе до резултат. аз да направя handstand push-up, това от не е 4 години. Обеден съм, че ще намериш хора, които ще го направят на първата година тренировка, която тренировки, които са правили обаче много оптимално и много внимателно. така. аз просто не бързах за никъде в тази ситуация. И другото, което е, че аз много се интересувах. Когато седя някакво да правя, не си скролвам Facebook или нещо, кога ми си отварям и чета. Упражнения за хендстенд, упражнения за подобряване на стойката, книга по гимнастика си бях взял да прочета, просто защото ми беше обръзнало от други книги. Mm -hmm. И пак отново четох я по 15 минути на ден. Мисля, много бавничко. И това е, че аз натрупах много информация в главата си. И другото нещо е постоянството. Защото, нали, ти казваш, изведнъж стана успешен в Хенстен пушапа, което може да изглежда така, но отново, 4 години, за мен mm. не е изведнъж. Никак, никак не е, никак не е изведнъж. И аз си спомням по едно време в Instagram, всеки път качвах стойки на ръце постоянно и, те, и то изглеждаше все едно само това правя, а то примерно е по 5 минути на ден. Нали? Всеки ден. И, и е, това. отново същото нещо ми прави впечатление с някои колеги по програмиране, Те, а, които се учат сега на програмиране. Те учат примерно два пъти в седмицата, защото ни му става някакво време. Трябва да, ако искаш нещо да стане като хората, трябва и нещо да жертваш някъде. Нали, трябва нещо да игнорираш и винаги имаш един баланс. Искаш да станеш добър на ръце, на нали, стойка на ръце, най-вероятно няма може да, да правиш бодибилдинг. Hmm. Защото нали бодибилдинга са други упражнения. И искаш бодибилдинг, най-вероятно няма да си толкова силен да вдигаш тежко, защото упражненията са други. И съответно, винаги трябва да направиш някакъв такъв трейдоф. Да. Може би дигането на тежко и бодибилдинга все пак могат да се. Допълнят, нали? Да, но, примерно, да. ако загледаш най-силните хора на планетата, те не изглеждат на нацепен. Да, да, да. Не изглеждат, нали, изглеждат много големи едри, но са с коремче, имат повече мъзнини. Да. да, така е да. М да, това имам предвид. Да, а пък хората, които са много лин, те нямат сила. А, его Та, въпроса да. е. Ти как успяваш да си Лин? Да. Какво под... правиш ти? за да успяваш да си хем CEO, хем да развиваш а, млади таланти, така да го кажем, хем да си бездефнали от тази страна, хем да пишеш и хем да поддържаш физико фитнес. Какво правиш сега в момента? Ми, то като ги изреди тези неща и е като добавиш и две-три хобита които си имам, да, малко и личен да, живот и така. Малко и така да така. поиграеш някаква, някаква друга игра, примерно. Да чакам, примерно сега с нетърпение новия Спайдермен да мина. Яко. Много яко. да, нямам търпение за него, но е такива неща. И то какво става? Много по-малко излизане навън. А, ето го виждаш. Ето това е жертвата в случая, защото когато моите приятели се събирали, аз доста пъти ме е нямал. За съжаление, това е нещо, което се е получило от всичко това. А, конкретно за как успяваш да си по-лин, повечето случаи аз не съм бил и да. мисля, че и за това успях да вдигна а, повече мускулна маса през годините, защото аз съм бил в един константен болк. Но no, стоп просто не чак толкова много, че да излезе извън контрол. Но никога не съм бил прекалено нацепен, както примерно да, да се снимаш за Инстаграм. Мисля, че два пъти в живота си за 10 години в рамките на 2 месеца. Много малко. Mm. Тоест, голяма част от времето аз съм бил в един константен бълг, защото съм ял повече, за да си поддържам силата, може да си тренирам и да имам енергия. А, в един момент обаче, като се контузих, това излезе много извън контрол, защото ти не се движиш, обаче ядеш същото и бях качил примерно 15 кг. Да, това е проблема. Да. И след това седнах да намеря система, която да работи добре за човек, който няма. А... за човек, който няма време да си следи храната. И това, което в момента работи добре за мен е следното. Всяка една храна я снимам в един чат, Uh, пише колко калории и колко протеин. Само това. И съответно на края на деня проверявам калориите и протеина и ги изравнявам с вечерта. Защото аз през деня въобще не мога да мисля за храна. Носа си някакви протеинови снакове, някакви такива неща. Сутрин закусвам нещо по-протеиново и гледам по калкулаторите протеин. да оцеля достатъчно протеин. Да, да имам 160-200 грама протеин и калориите спрямо калкулаторите да са в линкът, нещо да. такова, малко по-малко от мейнтенанса. И другото, което започнах да правя, нали, когато качих много килограми, е 10 минути пътека преди трениране, за да изчисти е, е. това на мен. И из... класическа батка е 10 минути пътека при трениране. Р работи ли за теб? С тичане, тичане. А, да. Не да. ходене, нали, да си губим времето, тичане, спринтове. Буквално спринтове. А, окей, окей, ти да... правиш високо интервю. О, да, да. Да, да, да. А... Мога и навън, обаче по някои пъти на пътеката. Пътеката не ми харесва, защото механически не е толкова да. приятна. Но когато няма време да. нали, за спринти и за фитнес, чак. правиш високоинтензивно кардио, 10 минути, спринтове, как ги правиш? Интервали или какво? Интервали, правиш? да. Газ на макс. Да. И после почиваш, без да ги засичам. Въобще не си игра с Газ за си ходиш, газ ходиш. Да, 10 да. Минути. И както го усетиш, по някой път ходенето мина 5 минути, защото си да. много уморен. И това, това съответно много ми помогна. А, много ми помогна да изчистя тези 15 кг. А -а -а. Аз успях да сваля супер много. А пък другата част с диетата, където калориите са на много добро ниво, нали, не са много завишени, не са занижени и протеина е висок и запазих и мускулната маса. И нещо, което е важно, нали, то това най-вероятно всички го казват. Нали, без захар, Нищо. без хляб, Панка се каза. без захар, без хляб, нали, без, без то е... и без пържено. Нали, е, тези неща, тотален игнор. Не, че не се случва, просто тотален игнор. Да. И, и това работи. Генерално всички сладки неща, я ги купувам с там, с теви и такива неща, нали? различни от а, захар, гледам задължително колко захар и въглехидрат има всяка храна. Нали а, в това нещо. Захар и тесто е нещо, което сменя играта, поне за мен смени. Да, и аз го да. спрях за 6 седмици само. А, и сега просто гледам да го държа в някакви нормички. Ще видим за в бъдеще как ще а, Звучи много no най nice, това, между другото. Ами това с храната, според мен, защото аз пробвах да записвам всичко. My Fitness пал, там популярните да. неща. Пробвах да следа всяка една калория до последно, до стотинката. Нищо не стана. Не можах, просто след две седмици спирах, нямах нервите да го правя. Докато сега само снимам, пиша протеина, калорите и това и вечерта ги смятам и наваксвам или фаствам. Ако нещо съм прекалил през деня, фаствам и това работи добре. Висок протеин. Висок протеин. Колкото да. се вечераш? 6-7. 6-7 вечераш? 6-7 вечера ми си лягам към 11 примерно. И нямаш друго ядене между 7 и 11. Много рядко, освен ако нещо не се забава. Ако 2 часа преди сън не, не ям, един час преди сън не пия течности, за да се наспъпа по-добре. Това ми е в момент, на мен целта в момента, която се опитвам да постигна. Просто м не успявам да, да ям малко по-рано. Все по-късно ям. И другото е, че ако ям по-рано, пак после ме хитва пак глада и не мога да, не мога да устоя. Има едно нещо, което чух от един мой а, любим, то не обаче качва много рецепти, много е здрав, тренира сериозно, мисля, че е треньор mm. в Инстаграм. Алекс Киров се казва и рецептите са му брутално вкусни и брутално добри за трениращи. Примерно той показва пици, как да си направиш, а, които да са затрениращи. Нискокалорични и вкусни, да. палачинки, маршмело, всякакви странни неща, много, много готин. И той беше казал: а, че ако искаш да намаляш мазнини, трябва да стоиш и гладен. Няма как тялото ти да е нали, в дефицит и да не усещаш глад и ти да не го търпиш. Да. Няма как. Да. Ако постоянно като усетиш глад, нещо, което работи всъщност се сещам за глада. Газирана вода. Газирана. Скоро да. си оговорих с една позната. Работи. Аз като започнах да отслабвам само с газирана вода, стъпчих и работи, защото ти издува корема, а пък няма калории и ти не си толкова гладен, ядеш по-малко. Да. В момента нали не гоня някаква така цел а, да отслабвам, а, но то винаги мога да кътнеш на мазнини. То го има и това, че се сравняваме и с фитнес модели. Е, да, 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 да. Заеби тази работа. Но а, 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 Високия протеин и храненето са нещо страхотно. Нещо, което ми идва на ума е, че след това разговор е, че едно осъзнаване. И тук сме като пригала, ще ти споделя едно мое осъзнаване. Креативни... Програмистите са по-добри от Creative People в бизнеса, според мен, в общия случай, защото имат системи. Това, което виждам аз при теб, е. ти имаш система. За всичко. Бизнеса има нужда от система. Креатив хората, които са много альтернативни артисти, нямат система. И това им пречи много. Това нещо, което аз мога да кажа тук е, че ти ако си основател и си сам, нямаш партньори, трябва да си билднеш екип за това, което ти липсва. Защото, примерно, аз съм инженер по начин на мислене. Аз съм и а, точно човек, който си измисля логика и системи на нещата, структура, процеси. Uh, и ми е много лесно да систематизирам работа, да гледам цифри, ексели. Това е много важно за един бизнес. Това е даже е едно от първите неща, които научих от първите подкасти, които гледах преди години за бизнесите. И това е, човека го беше казал, know your numbers. Много бизнеси, които работят добре, не си знаят детайлите в, в числата. Ето това е нали, нещо, което следим навсякъде. Тоест много инженерно подхождаме като система, като процес, като работа, като структура, като правила. Е, е, обаче нали, такъв тип хора, като мен, това което им липсва са по-скоро примерно е, социалните активности, да. продажбите, креативните маркетинг идеи такъв тип неща при мен ги няма толкова много. Аз съм, примерно, много добър да изпълня вече добре отвърдена маркетинг стратегия, но не е, примерно, да измисля нещо, което е много а, завъртяно и шантаво, интересно и да стигне до много хора. Mm. Не съм успявал да го постигна. Може би, ако седна да го работя, ще се науча както с всяко нещо, защото нали, всяко нещо като цяло може да бъде научено, просто на мен ще ми е много трудно. И според мен, човек трябва да, да, да познава добре своите качества къде е силен и да търси партньори или хора в екипа си, които да запълват останалите. Ето затова примерно има компании като нашата, като Ambition, където CEO-то не е добър в структурирането, но е много добър човек да продава. Той е много добър с емоцията, да. с разговорите, той продава, докарва много приходи, обаче после тези приходи не може да се структурират. И доста често на такива хора и на такива изпълнителни директори им трябва и оперативен директор, който да подхване тези да. неща и ги подреди. Аз с оперативната част нямам проблеми, обаче поради тази причина в екипа ни има пък човек, който е силен в продажбите. Защото на мен ми се получават, но не ми е това силната страна. Първите клиенти аз ги а, докарах, нали, което е. Знак, че се получават. Има. Продавал съм немалко малко неща, нали през годините. Знам как се прави. Трябваше ми малко mind shift за high Ticket продукт, да. но една книга прочетох по темата. И вече видях а, spin Selling. Много Интерес. добра. Те, много добра книга за продажби генерално. За, за система за продажби има вътре. И виждал съм много добри основатели, които са силно креативни, които имат успешен бизнес, защото успяват да намерят хора, които да им помогнат с структурирането на нещата и обратното. Хора, които са много добри оперативно, намират добри партньори в продажбите. Това е силата. Супер завършник на подкаста. Това беше Топ. много добро споделяне на мисъл, практична от твоята практика. Бих казал, че е така и е нещо, по което аз работя. Благодаря ти супер много, че остана малко повече, че си поговорихме. Надявам се в бъдеще ще поканя пак пак да направим един разговор. За мен беше страхотно, приятно и полезно. Надявам се за хората, които са слушали също. А, всеки, който все още слуша, линкове ще има къде да намерите. Евао, ако още не сте го намерили. И не, не забравяйте да споделите този подкаст и така нататък и всичко. Евао, мерси пак. И аз много благодаря за поканата и се надявам да е било полезно и хората са научили нещо. Супер беше. Ева, добра. Направо пръснахме. Много да. разговор, да, И за финал, ако все още си тук в последните секунди на подкаста, първо страшно много ти благодаря. Не забравяй да дадеш едно ревю в Apple Podcast, Spotify в YouTube, навсякъде и да ти напомня пак, че този подкаст достига до теб благодарения на Market Star България, които са страхотни хора и подкрепят този подкаст и търсят още страхотни хора, като тях да се присъединят към екипа им и да се занимават с бизнес девелопмент. И ти, ако искаш, имаш тази възможност да се включиш и да работиш с световно известни компании, да правиш бизнес с тях въобще. Даже и да си имаш яка работа, не го мисли кандидатства и напиши, че си научил от подкаста. Благодаря ти, че слуша. Аз бях Христо. До следващия епизод.